15 милиона армия. Ердоган, дали какво започва? Какво? Ако не му отпуснат пари, пуска емигрантите да се оправят. То ние сме на тук на топа, ние гърците сме на топ. Отваря границите, айде. И наши, ние като имаме за управляващи негадърници. Представи си, 30 хиляди кратка, ще дадат 15 хиляди след това. Ами, що да не? Ще се, че региона е пълен. Това, ако няма повече фенове, сега народа пак наш. Честно на стадиона няма да има много хора, говори да се ЦСКА Москва, тук всичко търгува, чешука, всичко чешука. Да, бе. Светкавица търговище. Да, бе. Ти ги имаш, ама? Имаш. Заминаха. Волов, Шумен. Те пък Кемптен някъде. И лозите са били отново, както трябва. Там Кинти няма кой да дава. Арсенал къв хубаво строен има долу, ама няма. Чакъл пак е на него. Това пуснаха ли го тази вечера, бе? Пусна. Кой? Арсеналския. Кой не е влез? Да. Даже беше в пиано бара в събота. Домашен арест. Дотам ли домашен арест до пиано бар? Да. Май 10 хиляди ще плаща. Толкова? 10 бона. Ако ги има, хубаво, ама. Франция, той сега ще го съдят. Тото и ще със сигурност. Той е пуснат под гаранция. Ще плаща яко. Няма да влезе, бе. Ще плаща ли има влезе? Това не трябва да го има. Разбираш? Значи ще се платиш за свободата. Трябва да се плати за престъплението. Тук вече държавата си ще посъди. Но няма кой друг. Но той е фел уж в арестите. Това да бъде. Трябва да е да държава 2 месеца. А той пък не вече е там при него. Бъдеш на кубана там. Това не е кукушкара скарата, ама това няма сега. Той го сгоня от Боншаун за едни марини, там за 5 патрона. Те ги изгонили всички от вода. Кой знае как го се черви човека? Ладно. Ма не е много хубаво, да, със сигурност. Край ти работа не мога да се намериш. Причепилочка да ми чини. Това е мой приятел. Това е мой приятел. Даже не е лежал в затвора, да вари се. То стига, това бая месец полежа. Няколко месеца откара. Цял ден заключен бате. То работиш, не минаваш време, да се побъркаш. Ставаш да затвориш на килия, да. Че може и да те набът. То зависи от какви режими, какъв е затвора, какъв режим. Е. Мадара. Чакам те на Мадара.
Сигурно. Аз това посочвам, то там как На кой Русак? Се удари като това. Ако 50, 30, 10. държи малко. Който и 30 да влезе за боя. Няма представа човек, тук има някакви изходи. Те на този път да сложиш 30, а и тук е още един изход. Има строителни. Явно заради тези изходи. Заради изходите. Изкочи един голям камион, кара с 90, нацепи се в него. Той да... Да, ма като караш с 90, нали се сещаш, че той може да и вече излязал ти като го настигаш. Като камион натваря, нали знаеш как ще набере? Няма да набере като лека кола. Тогава може да намалиш в него. Скочи една такава машина да видиш какво става. Тук е някакво... Тук строят магистралата сигурно. Да. Леко става пътя бай. Саден да бъдеш това багер, добре. Не виж сложили Него са. добре строят, да. Страва Хемус. И не е лесна работа. Тук сигурно говорим за 75 лет навик, нали? А работниците ли? Багеристите. А работниците може нищо да не им дават. Даже можете да дадат пари, че имат работа. Не мисля, че като работиш, кой взима пари? Лека по не става бързо за пламене. Малко тази ще бърнем. Те и оттатъка строят. На другия край. Към София. Смятай, че тук се работи всеки ден. Без почивен ден. След Ябланица някъде са нататък. Дъжд, сняг, всеки ден се работи. Област Шумен видях, че пишеше. Да, тук лятото жега в зимата. Те сигурно ще прекратят работа зимата, как се строи зимата. Добре, като поставим като няма техника, обаче сега тия модерни трактори, да ходят да има вътре, някъде ми изобаете по техника. Тичето, рови си, кърти си. А тя не си, аз не ти... Толкова сторечна работа няма. Аз не ти говоря за това, аз ти говоря за бетони, като се изливат работи. Също с техника вече. Подем на ръка. Жутем на ръка. Ма като излезеш бетона на минус 10 градуса, какво ще стане? Има сега такива усилители, какво няма дерко. Ние сме ячко лице. Виж как излиза и караш с 90 оттатък, какво става? Да, те за Зато е 30, той виж, той не може да набере първо. Пешко го казва. Абе, нека се свали. Какво си ги свали табелите? Сега може да ни караш да не намалиш на 30, ама не минава из 90. Как си ги свалили през 100 метра за мен? Някой копане ще има.
тогава взимате тия машини и заминавате за Шумен, другия за... Трябва да видите семейството си 100 години. От Пламен е такъв е принципа, бата. Освен жената да иде да работи, да прави магистрали. Такъв е принципа сега, какво да направим? На мен също не ми харесва това, ама като няма препитание в региона си там, където е. Но затова е безсмислено май да стоиш къщи и да продължиш. Не е безсмислено, не трябва да стаеш нещо на децата си. При къща. Нека сме ги направили за деца. Децата стават за 10 минути. Оставиш тия децата да са тук да говорят. А това е имот. Дори да им живеят там, може да го продадат, да се осигурят на някаква степен живота. Те бащати и майките, бащати могат да го простят и сега какво са правили, какво са стрували? Пак са поставили нещо. Значи по същия начин и ти трябва да... Такова колелото на живота е то. Кажа час, нали, знам ли кога ще пристигне. Аз му казах името си, казах му запазвай за 4 души, той вика 5 войни ли, викам да. Викам или както там отисва на хотелчето, защото седя да го знам как е. Може да има и цяла стая за 4 човека. Колко добре, какво ти гледам мусора, да сега. Едвамта трая, че в хотела да търпя. Умрял човек и бал ли си? Другата стая ще риба. Едната ще шпал, другата ще риба. 13 км до хотела, приятел. Както искаш да ги сметай. Нечу за спако вход. Не са и бе. И 241, айде вече 12, 253. Толкова, той ми го даде GPS 253 км. Айде, кътце. Сега магистралата е тук, някъде ми се строи, че там видях път. Няма ти вляво, тя може да минава и те магистрали там долу. О, да, зелените табели пламени, виждаш ли ги? Това е магистралата. А това най-вероятно е Белокопитово, тук някъде. Къде строят? Пригответе се да продължите надясно след 800. Тук ще минава някъде. Сега ние може да